Над 740 000 чужденци са посетили страната ни само за месец януари тази година, което е значителен ръст спрямо нивата за същият период преди COVID-пандемията. Това обобщават от Института за анализи и оценки в туризма. На какво се дължи този силен интерес към страната ни? Какъв зимен сезон изпращаме? Ще говорим сега с директора на института Румен Драганов. Здравейте, господин Драганов. Здравейте. Добър ден. Наистина ли е такъв голям интерес е бил към страната ни през януари месец? Толкова много чужденци да са ни посетили? Еми, ако така трябва да го кажем, нали, като сравнение, близо 200 000 повече в сравнение с предковината 19-та година. Това е само за месец януари. Но ние по същия начин се движиме за месец февруари. Там ще приключим някъде до около 630 000 посещения в страната. Декември беше над 700 000, което означава, че ние правим 2 милиона само за тези 3 месеца, декември, януари, февруари, при очаквани, нали, така, както казахме, 1 700 000 за целия зимен сезон. Сега тук едното е туристи, другото е посетители, но във всички случаи се движиме добре, нали, като параметри. Спрямо миналата година сме с по-малък процент, 4%, защото миналата година пак бяхме над 700 000 за януари. Но тук важното за нас е 2019, която беше най-силната предпандемична година. А защо? Защото Европа преоткри България като една много сигурна, спокойна дестинация. Ние много трябва да браним това сигурна. Това е много важно. Особено събитите последните дни. И другото нещо, което е, те така намират много приятни българите, много хубава храната, ефтино им се струва. Въобще се чувстват чудесно. Сега, от кои страни успяхме да привлечем туристи? Казвате, Европа харесва, че България е като сигурна дестинация. Кои пък европейци успяхме да привлечем повече тази зима? Милеко, като се просходите по улиците, ще видите, че има много испанци, италианци, германци, много има от Австрия, от скандинавските страни. Визирам Дания, Холандия. Виждаме увеличаването на полетите на летище София, нали, което е доста натоварено сега през зимата. Общо взето това са доволни туристи. Напоследък, онзи ден гледах някакви 4-5 автобуса с турци, от Турция, нали, така ги развеждаха в центъра на София. Така че Европейския съюз представлява някъде около 65% от тези, които пристигат в България, останалите 35 са от извън европейски страни. На какво залагаха обаче чужденците, идвайки у нас, и какво търсеха всъщност у нас по време на зимния сезон, на зимните ни курорти? Получават по-добри услуги, по-ниски оферти, с които да прекарат почивката си? Значи ние през зимата предлагаме всички видове туризъм. Част от него са по зимните курорти, нали, там, когато говорим за тези големи обеми, имате предвид, че в зимните курорти отиват някъде от порядка на 250 000 общо. Много силно е спа туризма, нали, който също е търсен, но голямата част идват за културен туризъм в градска историческа среда. Това го гледахме и миналата година, това го гледаме и сега. Когато казваме големите градове, София, Пловдив, Търново, Варна, Бургас, нали, значи това е интерес, който е свързан с културата, културните усещания. А защо и какви са техните впечатления? Значи на тях ми прави впечатление, че те могат да видят много от паметниците без да плащат за това. Тоест, тези руини, които ние ги имаме в центъра на София, които бяха открити, реставрирани, те ги наблюдават, виждат много от паметниците също без някаква такса, без някакъв ход, нали, основните забележителности, които са в София, там където трябва да се плати някаква такса, тя е минимална, тя е в рамките на под 5 евра, нали, което за тях е много евтино. Второто нещо, което ми прави впечатление, може би те виждат разлика в хората, които са по улиците. България е по-различна от всяка една от столиците в Европа, от Берлин, от Виена, от Рим, от Париж, от Лондон, нали, ако щете, защото там, в тези столици, в момента е съсредоточен целия свят. Значи, вие може да видите африканци, може да видите азиаци, може да видите латино, може да видите всякакви. В България вие виждате българи, нали, общо взето, и това ми прави много голямо впечатление. Другото нещо, което е тази обилна и вкусна храна. Значи на нас не ни прави впечатление, че порциите са големи,
Тъй като, как да кажем, ние имаме лоша хигиена на храненето, значи ние ядеме много. Нали, поръчваме си. Големи количества. Три неща. Салата. Основно и десерт. Основно десерт. В много случаи има инбитуин, нали, някакви такива хрупкави неща, нали, които си слагаме на масата. Докато при тях е така, че ти поръчваш едно. Значи или ще ядеш суп, или ще ядеш салата, или ще ядеш нещо основно. А тук изобилие. Всичко това, нали, като погледнем, на тях е доста евтино. Напитките са много евтини. Хората са много приятни и симпатични. Всички са облечени добре. Всички са облечени като тях, защото като влезете в мол културата, нали, виждате, че тези магазини, които ги има тук, ги има и при тях. Така че те не виждат никаква разлика. Като дома си обслужват. Транспортен и екологичен, бърз, всичко чисто. Правим огромно впечатление зеленината, нали, особено пролет и лято. Нали, многото дървета, многото паркове и те не виждат, примерно в София, топтящото сърце на бизнеса в града. Тоест ние нямаме някакво сити, което да свети 24 часа и да работи с Токио, с Нью-Йорк, нали, с борсите в света. Не, не, не. София, така като я погледнете от по-високо, вижда, че една, как се казва, residential area. Значи това е место за почивка. То е видно, че е место за почивка. Тук спът, тук спът, тук спът. Вижда много спални, дали така се вижда, апартаменти и къщи, в които се спи, нали, в целия център и около връст. И те затова, наблюдавайки този спокоен град, нали, в който хората си спят, нали, спокойно, им прави много силно впечатление това спокойствие и това забавено темпо, което го има тук. Ако искате, преди да преминем към летният туристически сезон, понеже и температурите са доста топли, виждаме колегите показват кадри на басейн, явно искат да наклонят натам везните, но кажете за зимния сезон финално. Имаме ли ски курорт, който е първенец тази година и колко очакваме да продължи още туристическият зимен сезон, защото се говори за намаляване на картите, общото да задържим още малко туристи. Все пак е едва 11-12 марта, в крайна сметка вече се говорим за лято. Ами, вижте, значи, вие, когато говорите така за зима, вие визирате зима ски и сноуборд. Значи, там върви на макс. Аз с това асоциирам зимата за това. Бих казал, че много силно върви Пампорово, нали, като курорт. Там, значи, един от продуктите е това, че семейства с деца се чувстват много комфортно. Ски училищата са много добри. По същия начин, Мальовица, нали, като най-бързо развива се курорт, тъй като там беше изцяло обновена туристическата база и той присече е малък, но ето инвестициите, които бяха направени там, пък напълниха говедарци, къщите за гости и други като интерес. По същия начин виждаме как изостава Витоша по някакъв начин. Витоша направо с неработещите лифтове, просто е едно чудо на чудесата как е възможно да бъде, но това е когато става въпрос за зима ски. А когато става въпрос за зима, аз ви казах, че бално и културен туризъм, градска и историческа среда са водещите, защото като казваме 700 хиляди, те не са за ски. Нали, не са само за ски. Да, господин Драганов, искаше ми се да кажем и да отбележим колко са българите, които решиха да заложат на зимните ни курорти сега. Ами, и да останат тук в България, да българите спонсорират, така да кажем, родното. Разбира се, то не е да останат и да спонсорират. То има на една ръка разстояние. Боровец е на 1 час път от София, Банско е на 2 часа път. Пампорово е малко по-дълго, но за сметка на това хората го предпочитат, не ми казвам, за семейства с деца. Българите са си в България, в чужбина отиват около 6 хиляди за ски и сноуборд. В България са над 300 хиляди, те, които отиват за ски и сноуборд. То още е несравнимо. Вижте, тук не е веднъж, нали, да отидеш в зимата, си сложиш екипа и да се спуснеш отгоре надолу, независимо къде. Тук става въпрос всяка седмица, по някой път и по 2-3 пъти, нали, ако се връщаш да приспиваш и пак отиваш и така. Тоест, тези тигели са за тези, които практикуват, те са много. Някои надхвърлят 30 пъти, нали, става въпрос като ходен. И от тази гледна точка, нали, пък и много екипи са закупени, нали, в последна сметка от българи. Ските специално са скъп спорт. Но не е само това. Вие, ако погледнете цялата страна, аз сега бях в Враца, Вършец, нали, в тая част. Мието ви там спа хотелите в Вършец пълни. Прекрасен продукт, много вкусно, топла минерална вода, нали, вкусни неща, което местно производство, мандри, какви лютеници се произвеждат, нали, всичко вкусно. И народ така, училищата гледам пълни с деца. Нали, значи, колкото и ние да, така, българите да си
говорим негативно за който и да е било от районите, хората са изключително креативни, работят, произвеждат, хранят се, пътуват, задават смислени въпроси. Тоест не е така да... какви вкусни неща сме яли, да не ви разказвам. Кажете сега за летният сезон, какво да очакваме, каква е прогнозата ви? Летният сезон сега приключи борсата в Берлин, ИТБ Берлин и така впечатленията на всички колеги, които присъстваха там, са за много силни очаквания по отношение на летния сезон. Тоест ние възстановяваме германския пазар, който стагнираше в последните 3 години. Там се говори за едни ръстове от 70% в предварителните записвания. Тук няма какво да говорим, много малко. Стои въпросът, че много силен интерес има и възстановяваме немския пазар. По същия начин в Великобритания имаме удвояване, нали, на полетите, което означава удвояване на очакванията по отношение на туристи. И това, което миналата година не ни достигна, защото миналата година ние като брой туристи влезли в страната, надхвърлихме леко, с 75 000 надхвърлихме 2019 година. Но лятото беше надолу. И сега това, което е важно, морето да се възстанови, т.е. лятото да тръгне нагоре и това очакваме, това лято да се случи. Т.е. повече германци, повече англичани, повече поляци, повече скандинавци, повече австрийци, въобще от цяла Европа. Ние ще имаме повече и турския пазар, към който така има доста силна ориентация. Виждаме, че там ние започваме да ставаме хит, нали? Което означава, че ако ние може да стъпиме по-основно на турския пазар и тези 5 автобуса, които ги видяхме сега в неделя да се обърнат в 50-100, това означава, че ние може да имаме много силен летен сезон. Господин Драганов, обаче, за да имаме много силен летен сезон, ни трябва и добра реклама. Имаме ли такава добра реклама, с която да рекламираме България като чудесна туристическа дестинация? Мето, като ви казвам, 5 автобуса от Турция, най-голямата реклама е устната реклама. Нашите изследвания показват, че 39% от тези, които идват в страната, са на база устна реклама. Само 4% от дума са... на дума предаване. От дума на дума. Да. Само 4% са тези, които казват, че са видели реална реклама и това ги е, как да кажа, потикнало да дойдат 4% при 39%. Така че в основата на всичко е доброто качество, добрия продукт. Някой като е доволен и отиде и се похвали и го пита, ти бил ли си в България, той казва не, той казва нали, значи, да препоръча на следващия, изпускаш да нещо важно. И второто нещо, което е, България, понеже така ли не, че стоеше на втори-трети план, нали, в пътуванията доскоро, и хората бяха в Париж, Рим, Лондон, както и българите. Но когато си бил 20 пъти в Париж, 20 пъти в Лондон, 20 пъти в Рим и търсиш нещо ново. И кое е то? Ето ти е София, ето ти го Пловдив, който много силно върви. Ето ти ги Варна и Бургас, които също сега при Варна и Бургас те трябва, нали, аз казвам, там малко морето им пречи. Нали, смисъл, ако нямаше морето, това ще да бъдат изключителни културни средища. Като такива щяхме да ги знаеме. Нали, с операта, с филхармонията, заради с театрите, морето, обаче, с културата на лятото, и да. С всичко, което имат и с хората, които са там, нали, като ценност. Но понеже имат едно море, и ние непрекъснато ги свързваме с някаква морска дестинация, както и тук сега, като говорим с вас, като стане зима и в главата ни е някакъв сняг. Ама какъв сняг? Вие отивате в басейн, това ви казвам Вършец, вие отивате в басейн с топла минерална вода. Нали? Ама това не е само тук. И забравяте за зимата. Това е целият Велинград, това е Сандански, това е Кюстендил, това е цяла България. Ние имаме колко села, имаме, които се казват Баня. Много добре знаем, че имаме топла вода. И сега хората научиха, че трябва да ползват тази топла вода. Дори в зимните курорти, те отиват на ски, обаче спато е почти във всички добри хотели. Понеже си говорим за маркетинг и за реклама, в петък при своя отчет е министър Динкова, точно и тя заговори за това, че трябва да се насочат усилията към маркетинг и реклама. Можете ли да и поставите оценка на министър Динкова как се справи, защото туристическите сдружения, една част от тях казват, не сме доволни и не бихме искали тя да продължи да бъде министър. И при назначаването и казаха, тя няма опит, общо зато няма да се справи. И вижте, значи, ако погледна последните 6 министъра, нали, които са били, служебни и неслужебни, къде се намира тя? Тя се намира на нивото на тези министри. Нали, така, ако може да... Ние имаме един отличил се, нали, който е Илин Димитров, който е много, много добре. Една Стела Балтова, която много добре се справи. И двамата са служебни. Значи служебните министри на туризма общо взето по-добре се справят от редовните министри на туризма. И това изглежда не е само в туризма.
И тук той при Николина Ангелкова и Мариана Николова нямаше ли някакви големи трусове, общо взето, като министър на туризма? Ами, вижте, значи ние тогава също имах много упреци по отношение и шесте министъра не знаят кой е турист. Значи те не смениха дефиницията, сбърканата дефиниция за туризм, закона за туризма. Така че каква оценка да дам на министър, който не знае кой е турист? Всичките не знаят какво е турист. Нито един от тях не промени дефиницията в закона за туризма. Да прочитат какво пише в Световната организация по туризъм, що е то това турист. Това към следващия, евентуално, ако не бъде сменена. Ами да го видим, какъв ще бъде. Ако бъде сменен, дали ще бъде сменен, не е ясно. Ако на него му светне какво е турист, нали вече може да кажем, да, това е министър на туризма, който знае за какво става въпрос. А тук как да рекламираш, като не знаеш какво е турист? Защото в сегашния закон за туризма всичко, което влезе, е турист. Значи, ако спи, има нощувка, е турист. Ако не спи, пак е турист. Еднодневен турист. Ма може ли такова нещо? Те още нямат представа по какво е света и по какъв начин се сравняваме с която и да е друга страна в света. Тотално това са нашите министри по туризма. Ами много ви благодарим. Да, трябва да се изчисти това споразумение. Ще видим, пък и надеждите са, че след 31 март, вече като сме в Шенген по въздух, повече хора ще да идват, като е по-лесно. Не, но да е така. Не, това е пълна заблуда. Това е пълна заблуда, че защо? Докато нямаме сухопътен, защото това е една подигравка на Австрия към целия български и румънски народ. Това е унижение, което ни поставих и това трябва да си оказваме съвсем ясно. Австрия нанася огромна икономическа щета на България и на Румъния. Австрия. Ами очакваме да видим и кога ще влезе, кога сухопътните ни граници ще станат част от Шенген. Най-голямата това, цел. Това е важното. Значи, нашата цел е сухопътните граници. Това да, за въздушните граници въобще не го разправят. Не е никакъв проблем. Чакаме си багажа по половин час, независимо колко бързо ще минеме през дупката, наречена КПП. Благодарим ви, господин Драганов, за този разговор.